Мисля, че предадохме щафетата вече официално. Здравейте на всички. За мен е изключително удоволствие. Искам да благодаря на AmCham, че ме поханиха да модерирам този модул от експерти, защото това са едни от най-добрите експерти в България, които ще ни кажат как практически ще се осъществи прехода, трансформацията към зелена сделка. За мен като юрист е от изключително значение тази зелена сделка в България да се случи, защото това е трансформация за мен към по-добро, към възможност за кохезия, за наваксване на изоставането от Европейския съюз и за реформирането, отново като човек, който занимава с енергетика от доста години, за реформирането на българската енергетика и за предприемането на действия, които принципно бяха отлагани и са отлагани в годините. Болезнени са, но това е една прекрасна възможност за осъществяване на един такъв преход. Разбира се, трябва да се постави въпроса каква ще е цената и какви ще са сложностите от технически, от финансово, стопански, от икономически и разбира се от научни, от научна гледна точка. Затова без допълнително да отлагам нещата, просто искам да поканя първия гост лектор в панела, господин Боян Рашев от Денкщат България, който ще ни каже нещо повече за възможностите и рисковете, свързани с зелената сделка. Господин Рашев. Супер. Здравейте всички, аз съм Боян Рашев, Денкщат България. Аз от 15 години вече, ако трябва да самаризирам това, което правя, е да промотирам, продавам, убеждавам бизнеса в България да прави това, което днес е известно като Европейската зелена сделка. Нали, естествено, всичко го правихме в началото на изключително доброволни начала и го правихме само с най-добрите. Днеска става един вид задължително за всички. Така че, аз ще кажа няколко думи за това какво представлява сделката. После ще се опитам много накратко да самаризирам какво е нужно, най-нужното нещо всъщност за постигане на целите на сделката. След това ще кажа къде е България на старта, според мене. Ще мина през рисковете, свързани с цялата работа и съответно възможностите. И след това колегите вече ще говорят всъщност какви следващи стъпки дали можем да очакваме. Европейската зелена сделка. Така, това го прескочихме. Така. Тук съм се опитал, използвам един слайд, който е, може би, най-известната картинка на сделката. Тя обхваща страшно много неща. Тя е де-факто промяна в, не само в, като енергиен преход, но и в много така, обществени отношения. Таргетира неща, които няма нормален човек на планетата, който да каже, че не ги иска. Нали, няма нещо написано в сделката като текст, което някой да може да каже, бе, това не е хубаво да се случи. Всъщност всичко това, което е написано там, е много хубаво да се случи. Нали, големия въпрос е как става това. Защото човечеството, откакто го съществува, мечтае да живее перфектно, но това никога не се случва. Нали, поради една или друга причина. Вдясно съм отбелязал някои от основните послания на сделката. Най-важното нещо, около което се върти Европейската зелена сделка, са те наречените нетни нулеви емисии на въглероден диоксид, т.е. нали, пълната декарбонизация на економиката, за да може нали, да се ограничат въздействията на измененията на климата. Второто нещо, което е много застъпено, е те наречената кръгова економика, като там идеята е всички ресурси, които използваме, максимално дълго да се въртят в економиката, за да има нужда от минимален добив и нали, минимални такива допълнителни въздействия върху природата на планетата. Другото нещо е те нареченото нулево замърсяване, което звучи страхотно, но всеки човек, който има опит с особено тежката индустрия, знае всъщност колко е сложно да се стигне до нещо, което е нулево, каквото и да е то.
Сега, също така съм нахвърлил други три неща. Целият процес на декарбонизация на политическо ниво е решено, че трябва да мине през тотална електрификация, т.е. максимално голяма част от енергийното потребление да стане през електричество като крайно потребление. Очаква се, планирано е въглищата да бъдат изместени от газа и след това от водорода в възможно най-бърз план в енергетиката. И най-накрая има нещо, което също е много важно. Европа се стреми, тя от много време се стреми да защити биологичното си разнообразие и даже всъщност да върне природата в някакъв такъв малко по-естествен вид, защото Европа е безкрайно далеч от това да има много естествена природа. Поради исторически причини. Така. Сега, цялата работа с тоталната електрификация и прехвърлянето на тежестта от определени горива към възобновяеми енергийни източници, електромобили и така нататък, е свързана с потребление на гигантски количества метали. Най-разнообразни метали. Това тук е от едно проучване и показва кои са основните метали, колко проблемни са те всъщност за основните технологии, които трябва да развиваме в огромен мащаб, за да постигнем целите на Европейската зелена сделка. Според тази картинка, нали, най-трудни са нали, най-голям проблем представляват редкоземните елементи и някои други метали, като нали, борати, сканди, магнези и така нататък. Ако я погледнете, обаче, най-отдолу, където има най-нисък риск, свързан с доставките, стоят металите никел и мед. Още една картинка ще ви покажа. И тук вече навлизаме в подробностите. Това тук са основните технологии, които трябва да развием и трябва да развием в много голям мащаб, за да можем да заместим природния газ и въглищата с ВИ, И отгоре да заместим нормалните, нали, стандартни автомобили с двигатели с вътрешно горене, с електрически автомобили. И ако погледнете списъка с металите и погледнете графиката, ще видите, че има един метал, който присъства абсолютно навсякъде и то в много големи количества. И това е медта, която е най-отгоре в този списък. След малко ще коментирам, нали, ще стигна до това, защо коментираме конкретно медта. Но нали, ако четете литературата по въпроса, обзето металите биват наричани горивото на енергийния преход, а медта бива наричана новия нефт в най-новите публикации. Сега това, между другото, е доста... Ако погледнете Power Generation, ще видите, че сравненията са на килограми на мегават инсталирана мощност. Само че тук има една лека подробност, че 1 мегават инсталирана мощност въглишна или ядрена енергия произвежда всъщност много-много повече електричество, отколкото 1 мегават инсталирана мощност слънчева или вятърна енергия. И то електричество с много по-голяма стойност произвежда електричество, когато то ни трябва. Ако тук трябва да направим наистина добро сравнение, трябва сравнението да е килограми метал на мегават час произведена мощност, а ако вкараме и стойността на въпросния мегават час, става още по-интересно. Тоест, това сравнение ви показва, че количеството метали, които са ни нужни в ВИ прехода, всъщност е много, много, много по-голямо от това, което показва картинката. Съжалявам, че не си поиграх да я направя в, нали, малко по-адекватен вид тая картинка. Другото нещо, което е много интересно, говорим за тотална електрификация. Тотална електрификация значи да има електричество навсякъде и да има електричество в нужното напрежение. Тоест, ние за да можем да зареждаме електромобили, трябва да има зарядни станции навсякъде. Истината е, че в момента, ако на моята улица в Драгалевци трима души тръгнат да зареждат, познайте дали ще има ток.
Тоест, нали, нужна е огромна инвестиция в електропреносната и електроразпределителната мрежа, която инвестиция се опира на два метала. Мед и алумини, преди всичко. Нали, за стоманата е ясно, там няма какво коментирам. Но медта и алуминия, те дават огромна част от разхода, свързан с изграждането на, електроенергийните системи. И тук виждате при различните цени, в момента сме на около 10 000, тона, 10 000 долара на тон при медта, а сме във втората от дясно наляво, вече стигнали до второто ниво. Алуминия сме на 2600, почти сме стигнали също второто. Но положението е такова, че всъщност много бързо растат цените на тия метали и изведнъж ще се окаже, че електрификацията може да се окаже достъпна само за най-богатите. Ние сме в Европейския съюз и се смятаме за част от клуба на богатите. Това обаче в Африка е интересна тема, където всъщност е най-нужна електрификация. Сега, къде е България на старта? Тук има много интересни факти. Не съм ги изварил като данни, ще ги спомена просто, всички цифрите ги знаем, хората, които работим в тая област. Значи, първо, България е страната, една от страните, която се е намалила най-много въглеродните емисии в Европейския съюз, прямо 89-90 година. Горе-долу сме почти на половината, почти на 50% от тогава. Тоест, нали, грубо казано, ако се погледне това, което България е направила, ние сме изпълнили целите за 2030 година, почти. Само, че това са случаи, защото голяма част от тежката индустрия беше затворена, както всички знаем. Не е защото сме станали много по-добри и много по-развити. Другото нещо обаче, въпреки това, България е най-въглеродно интензивната икономика в Европейския съюз. Защото, заради следващата картинка, голяма част от нашата електроенергия идва от това е ТЕЦ Марица изток 2, идва от лигнитни ТЕЦ-ове. И другата причина е, че всъщност много голяма част от нашата икономика е свързана с енергийно-интензивни индустрии, които не са енергийно-неефективни. Значи, това е масова такава грешка при говоренето за България. Те просто са енергоемки. Те имат нужда от много енергия за производство на какъвто и да е продукт. Другото нещо, което е факт в България, ние сме страната с най-високо ниво на енергийна бедност в Европейския съюз, което е тази картинка тук долу, трябва да нагледи. Какво означава това? Това означава, че всяка промяна на цената на енергията в България води след себе си до тежко бреме за страшно много хора. Нали, ние в тая зала може би не сме толкова засегнати от това, но там навън има едни милиони хора, които са много пряко засегнати от това и които си гледат сметката за тока на всеки месец. Другото нещо. България, за съжаление, има ужасно енергийно неефективен сграден фонд. Около 90% от сградите в България са с най-лошото ниво на енергийна ефективност, което хич не е добра предпоставка. И последното, което също е интересно, България е една от най-негазифицираните страни в Европейския съюз, което също е огромен проблем, защото всички прекрасни зелени идеи идват от едни страни, където имаш над 90% ниво на газификация, като Холандия, Белгия, Великобритания и така нататък, а ние тук сме на 3%, което води след себе си до много последствия. Така, другото нещо, пак къде сме на старта, казах, голяма част от индустрията в България, голяма част от брутния вътрешен продукт, голяма част от износа идва от енергийно интензивни бизнеси. Те просто са такива, имат нужда от енергия. Тук споменахме за медта. 10% от износа на България е под формата на нерафинирана мед или някакви медни изделия. 10% от износа. Това е огромен дял всъщност от износа на нашата страна. Друго нещо много интересно, България има много силно развита рециклираща индустрия. Малко ще стигнем до това. Тук не говорим само за метали, като говорим за рециклираща индустрия. Има много силно развита индустрия и за пластмаси, и за хартия, и за стъкло. Рециклираща. Друг интересен факт. България, ако трябва да я дефинираме така, можем да я наречем най-граничната страна в Европейския съюз. Тоест, имаме страшно много граници,
с страни, които не са в рамките на Европейския съюз и те не са обект на зелената сделка, поне за сега и не пряко. Което създава потенциално много рискове всъщност за нас. Третото, така, следващото нещо е, че Натура 2000 зоните в България обхваща 35% от територията. А това води до някои ограничения. В смисъл, дори да искаме, примерно, да слагаме ветропаркове на билото на Стара планина, това няма как да стане. Просто, защото нали, няма да бъде разрешено. И последното най-лошо нещо в нашата страна е обезлюдяването. И ужасяващата възрастова структура на населението. Конкретни, има цели региони, които просто остават без живи хора. Или без хора, които са в състояние да работят. Нека така да го наречем. И съответно там дори да има инвеститорски интерес за нещо, то трудно може да се случи, токато няма някой, който да има интерес да има работа, съответно никой не иска тая работа. Така. И сега, потенциалните рискове. Интересното, че Европейския съюз изключително много говори за това как всички енергийни политики са насочени към постигане на по-високо ниво на енергийна независимост. Резултата за момента в Европейския съюз обаче е много ясен. От 2000-та до 2018 година, това са тия данни на Евростат, Европейския съюз като цяло става все по-зависим от внос на енергийни източници. Колкото и да си говорим хубави неща. А България е една от страните, които са относително най-независими. Това обаче го дължим на лигнитните централи преди всичко. И това тук е един от големите рискове, свързани с въпросния преход. Енергийната сигурност и енергийната независимост на България. Второто нещо е загубата на конкурентоспособност. То е просто, нали, ако прехода доведе до това енергията в България стане много скъпа, енергийно-интензивните индустрии, как да кажа, няма да им харесва да са тук, нали, грубо казано. Просто защото нали, няма, ще загубят конкурентоспособност. Третото нещо, България има големи региони, тук говорихме за Стара Загора, които са много силно зависими от енергетиката или от енергийно-интензивни индустрии. Тия региони има риск изведнъж да обеднеят доста съществено. Другото нещо, свързано с изтичането на въглерод и капитали, също е свързано с конкурентоспособността. И това е свързано и с това, че сме така, гранична страна. Нали, истината е, че цементовите заводи в Турция нали, не плащат въглеродни квоти, нито пък техните лигнитни течове. Така че, разбира се, Европейския съюз има конкретни намерения как това нещо ще бъде адресирано в рамките на зелената сделка, но да видим доколко то е политически възможно. Енергийната бедност, увеличаването на енергийната бедност е потенциален риск. Аз лично имам братовчери, които нали, вместо на електричество вече се топлят с дърва в апартамент, в блок, в моя роден град. Всички имаме подобни, най-вероятно. Това никой не го иска. И то е свързано и с следващото нещо, увеличаването на замърсяването на въздуха. Защото това, което се случва, е, че когато преминеш от чиста енергия, която е станала малко по-скъпа, на мръсна енергия, която уж е въглеродно неутрална, всички дишаме фините прахови частици от въглеродно неутралната енергия. Така, какви са възможностите? Ами всъщност имаме много възможности. Ние имаме доста добре развита ядрена енергетика, върху която може да се стъпи. Могат да се направят много неща. Крайно време е в България да почнем да говорим и да мислим в конкретика за примерно малки модулни ядрени реактори. Има възможност свързани с улавяне и съхранение или утилизация на въглерод. Има възможност свързани с масовата газификация, която ние някакси до момента сме пропуснали. Имаме възможност свързани с ВЕИ. България има сериозен потенциал, който все още не е използван. Примерно цяла Австрия, селата се топлят на топофикации нали, от биомаса. Централизирано обаче, не в къщите на всеки човек. Има възможности свързани с Черно море, нали, тук по-късно ще стане въпрос за тях. Тоест, има неща, които могат да се направят.
Повишаването на енергийната ефективност е много очевидна възможност, която те първо има много какво да се прави в отношение на това. Доставките на газ. Всички знаем доколко е зависима страната от доставки на газ от един голям доставчик. Там диверсификацията е просто задължителна и тя трябва да се случва възможно най-бързо. За съжаление, факта е, че закъснява. Нали? Тук години наречат дъвчем тая диверсификация. Другото нещо. Медта, както казах, покрай медта България всъщност може да произвежда много други неща. Не просто кабели, примерно. Окей, кабели вече произвеждаме. Но могат да се произвеждат и много други компоненти. И не е само медта. България има много силно развита оловно-цинкова индустрия в металургията. Тоест, ние имаме, така да се каже, няколко метала, върху които можем да надградим. И тия метали, всичките, макар и оловото и цинка да ги нямаш на оная графика добре и ясно изразени, всичките всъщност имат някакъв принос към развитието на енергийния преход. Рециклиращата индустрия. Значи, кръгова, Европейския съюз говори за кръгова економика. В същото време изнася огромна част от отпадъците си или ги изгаря. Истината е, че всъщност България е страната, която изпълнява целите на Германия за рециклиране на пластмаса. Просто идват тук и тук биват рециклиране. Също се отнася и за стъклото, за металите, мисля, че стана ясно, там където има силна металургия, също само там може да се случва рециклиране в наистина голям мащаб. И последното нещо е много важно, тъй наречената таксономия за устойчиви инвестиции. Много ясно дефинира кои са low carbon и кои са тъй наречените enabling сектори. България има възможност, има огромен потенциал не само да бъде аутсорсинг център за сглобяване на кабели, нали, а да отиде доста по-напред и тук да почнат да се произвеждат някои крайни неща, свързани с възобновяеми енергийни източници, батерии, електроника, даже и консултиране и всякаква развойна дейност. Това са сектори, които са enabling според таксономията на Европейския съюз и които Фонда за възстановяване трябва да намери начин да им даде тласък. Това са индустрии, които са много нискоенергийни и нисковъглеродни, нали? Които могат да добавят страшно много към бизнеса в тая страна. Да затворим. Значи посоката е ясна. Посоката е определена. Това, че, как да кажа, българското общество не е участвало много-много в определянето на посоката, е съвсем друг въпрос, но е факта, че всичко е подписано и ние сме се съгласявали с всяка една стъпка. Така че ние нямаме избор. Трябва да намерим начин да преодолеем рисковете и да използваме възможностите. Потенциални решения и финансиране всъщност има, това, което трябва държавата да направи, да има много ясна дългосрочна визия, да има върховенство на закона и добър инвестиционен климат. Така че, нали, представителите тук на компаниите и много други компании, които биха дошли в България, всъщност да изберат България. Аз тук ще се върна на цялата работа с триатлона. Аз съм бегач, аз на триатлон още не съм ходил. Значи, аз като се запиша за състезание и като съглася с правилата за състезанието, а България точно това е направила, България прави това вече 20 години, като дадат старт, тръгвам да бягам. Не се оглеждам. В смисъл, България и ние всички трябва да тръгнем. Нямаме избор, правилата са такива, че ние сме се съгласили с тях. Това е. Благодаря. Благодаря и аз за изчерпателното изложение. Имам един въпрос, като модератор ще ми разрешите. Говорихте за това и ще използвам повода да го спомена, че ще са необходими изключително много метали. Показахте и какво е място на България на картата. Въпросът е, при положение, че разрешенията за търсене и проучване, всички знаем колко първо малко се дава тук в България. Второ, какъв
отпор, хайде да използвам по-така любезна дума, има от страна на населението заради неинформираност и заради нещо друго. Възможно ли е зелената сделка да стане малко по-поносима, ако тук просто, освен добавена стойност към, примерно, производство на електродвигатели, на батерии и така нататък, малко активизираме или в крайна сметка минната промишленост, добива на метали, малко го активизираме повече, за сметка на добива на лигнитни въглища, който така или иначе най-вероятно ще отиде в миналото. Може би това е нещото, което би могло да допринесе за малко по-финансово-икономическа оправданост при зелената сделка. Благодаря. Ами, работи ли това нещо? Или? Да. Да, това е възможността за България. Тя е свързана с това, че първо имаме голяма минна индустрия, второ имаме, нали, нужните ресурси ги има, а трето имаме и металургия. Нали, оттам нататък трябва да направим комбинацията между тия неща. Обаче, истината е проста. В Европа много се говори за всички тия неща, нали, всеки иска да има електромобил и така нататък, и телефони, и всякакви технологии. Но в момента, в който се стигне до конкретно находище и конкретно решение някъде да се добива нещо, тогава някакси както хората, така и властимащите, в главата им някакси се губи връзката между тия неща. И е изключително трудно всъщност в Европейския съюз да се случи каквото и да е като голям добив. Аз ще ви дам пример, даже и в Сърбия, между другото, Рио Тинто имат едно от най-големите находища в света на литий, е открито и проучено от Рио Тинто там, която е една от най-големите добивни компании в света. Буквално онзи ден правителството в Сърбия каза: ами ние тук ще проведем референдум. Нали, а пък всички знаем какво значи това. Нали, тръгнем ли да провеждаме референдум, това значи, че нищо няма да се случи. И това е всъщност една от най-големите спънки пред зелената сделка изобщо. Защото този проблем не е само в България. Този проблем го има навсякъде. Една от най-големите спънки пред подобен тип енергиен преход, който очевидно изисква огромно количество суровини, които обаче хората на място, където трябва да се добиват тия суровини, не са готови да позволят да се случи това. И това е... И тук България, ако има държавническо управление, трябва да се намерят хора, които ясно да поставят това нещо като приоритет в тая страна, така че ние да можем да се възползваме от глупостта на останалите. Защото начинът спечелиш състезание, за което не си много добре подготвен, да се възползваш от глупостта на останалите. Това от опит го казвам. Да, това е. Благодаря много. Насочваме се към логически към втората част на проблема. Това е финансирането. Всяка една сметка трябва да бъде платена. Колко ще струва зелената сделка на България? Все още това няма голяма яснота, но пък тук имаме един от най-големите експерти в областта на макроекономическото прогнозиране, доцент Красен Станчев, Института за пазарна економика. Заповядайте, вие ще ни кажете как можем да направим зелената сделка, така че да бъде поносима. Благодаря. Това е доста оптимистично, че аз мога да кажа нещо по този повод. Ще опитам да е, но първо искам да кажа, че не съм много голям оптимист по повод така наречената умна държава, която преди малко изказа надежда по повод Боян. Второ, не съм изобщо оптимист за зелената сделка, както предполагам е такъв министър, който говори преди мен. Ще опитам да кажа няколко неща. Значи, не е само икономика. Икономиката много често и политика, и не трябва да си правим илюзии, че зелената сделка започва да се реализира в много тежка и необикновена политическа ситуация, включително за България. Значи, независимо от това дали ще има нови избори, дали ще бъде съставено правителство, в сегашната ситуация има няколко
положителни и не съвсем ясни страни. Едната положителна страна е, че за сега поне данъците не се променят. Второто нещо, което е неясно и е по-скоро отрицателно към момента, върховенството на закона, не на човека, нали, за сега няма ясна перспектива, но има все пак известен оптимизъм, поради това, че служебното правителство, разбира се, това е процес, който върви от много отдавна и за тези хора, които наблюдават нещата в България, нищо ново не е казано, но служебното правителство, държейки се някакси като Института за пазарна икономика, започва да разказва някакви неща за икономиката и за това как се управляват публичните финанси. Тоест, ефектът е, че репутацията отново се връща като фактор в икономиката на България, което е много добре. Следващото нещо... Следващото нещо, което ми се струва много важно, е да знаем какви са ефектите извън това, което е данъчна система, защото по принцип всичко, което е свързано с бизнеса и неговите разходи за работа с правителството, е част от данък. Само, че не се нарича така. И онова, което ние имаме като реалност, е, че в крайна сметка някои неща са доста произволни. Например, няма реформи в спестовните отрасли на икономиката, най-вече пенсионното, не само и здравното дело. Образованието е така, може да се желае много повече. Имаме произволно административно фиксиране на минимална работна заплата, която ще се върне след малко специално за регионите, където има добивна индустрия, където няма добивна индустрия, извинявам се. Но така или иначе, това административно формиране на сегменти от пазара на труда имат доста негативни ефекти. И един от тези ефекти е много бързото нарастване на разходите за труд. Unit labor costs в България са най-високи след Румъния. Като темп на нарастване. Румъния са 17%, България са 11% на година, последните 5 години. Което не е хубаво. И си има своите макро последици. Друго нещо, по което България е шампион, е високите разходи за държавни и общински поръчки. Тези разходи през 2017 година са 6% от брутния вътрешен продукт, което е три пъти повече, отколкото средни такива разходи за страните от така наречената Вишеградска четворка, което показва, че има големи разходи по така наречената икономика на прехвърлянето. Икономика на прехвърлянето е малко по-такава специална икономическа дисциплина, която измерва разходите по това някой да се опитва да живее за сметка на някой друг. И тези разходи са в България са два пъти повече, отколкото приходите в бюджета от корпоративно подоходно облагане. Те са между 2 и 3% за последните 13-14 години. По-скоро тенденцията е като навсякъде в света, по-скоро към 2, отколкото към 3. А пък разходите по икономика на прехвърлянето, поне тези, които могат да се видят, са около два пъти по-високи, т.е. около 5-6% от брутния вътрешен продукт, което е много. Това не е корупция. Това е желание да покажеш, че ти имаш право на някаква привилегия, което дава няколко много неприятни резултата. Първият резултат е незавидно състояние на чуждестранните инвестиции, за което ще кажа след малко. Второто нещо е висока вътрешна миграция. Всъщност България е една страна с една метрополна, с една метрополия, с една голяма, функционираща, урбанизирана среда и това е София. Има известни промени през последните години. Те са свързани с част от хората, които са тук и са спонсори на вашето събитие. Трето, но не по значение, и тук има голяма роля и зелената сделка, и плана за възстановяване и така нататък,
Онова, което се наблюдава не само в България, но в България може би малко по-силно, отколкото някъде другаде, възниква така наречената сервилна държава. Тоест, вие имате някаква бизнес идея и се нареждате на опашка пред правителството, за да се реализира тази идея. Казвам, че това важи за Европейския съюз, защото от един месец насам Европейския съюз вече има друга данъчна рамка. И тогава, когато тя бъде завършена, включително с някои екологични данъци, известен е, да речем, данъка на Пигу, те всичките са негови варианти, то Европейския съюз, тези 8% от брутния вътрешен продукт, които той ще събира като собствени приходи, са всъщност някъде над 1 трилион евро на година, което означава, че за онези страни, които са относително малки, т.е. под 1 трилион брутен вътрешен продукт, които са все пак 24 страни от Европейския съюз са на това ниво, всичките те ще функционират като сервилна държава, защото винаги ще има опашка някой да се нареди да получи или кредитна линия, или нещо друго от Европейския съюз. Значи това е, така да се каже, центрофуга, така да се каже, на сервилната държава, всичките тези пари. И това съчетание на вътрешни и на външни фактори, според мене, води до нещо, което може да се нарече властова търговия. Т.е. това е злоупотреба с закона, за да се преразпределя икономическа стойност, от какъвто и да е характер. Независимо дали става дума за бюджетни приходи или нещо такова. Няколко такива свидетелства. Достатъчно да се прочете пресата. Много са. Нали, смисъл. Взел съм три, които са относително пресни. Само за 19-та година в пресата има 3500 публикации за това, че трябва да се ограничи по някакъв начин или да се махне, да се преустанови договора за изкупуване на електроенергия от така наречените американски централи. Това е само за една година. Освен това имаме закон, който се въргали в парламента от 2017 година и непрекъснато по някаква форма се появява. Същия този, било то, да речеме, като план за действие в областта на енергетиката, който беше внесен в началото на годината за обсъждане в DG Energy, без дори някой да го види в България, без да се проведе национално обсъждане. Следващия пример е Дънди. Значи, аз имам особено отношение към Дънди по много причини. Едната от причините е, че аз бях натоварен с задачата да затворя мината в Челопеч. И трябваше да изпълня това решение на Великото народно събрание. Знам какво беше мината тогава, когато трябваше да бъде затворен. Още сънувам понякога кошмари, като съм виждал хората там. Знам какво е сега. И съм свидетел на 12 годишна кампания за или отчеляне на компанията, или за по някакъв начин ограничаване, или за преразглеждане на концесията и разни други такива неща. Между другото има един епизод с задържането на Крумовград, който коства за период от 10 години някъде около 2 милиарда лева приходи за местната икономика. За местната и за централната икономика. Това всичките роялтис и така нататък. Друг е въпросът, че след 2019 година тези 2 милиарда постепенно, нали, се реализират по някакъв начин. Но това е друга тема. Въпросът е защо между 2005 и 2018-2019 година имаме 13-14 години неизползване на възможности, ако може така да се каже. Последно, но не по значение, през март тази година беше издадена една наредба, която поставя под риск стойността, която е вложена в 250 водно-електрически централи. Значи зелена сделка и така нататък, всичко е много хубаво. От тези 250 имате някъде около
50% чуждестранни инвестиции, те са може би около 20-тина предприятия, но с една елементарна административна разпоредба за узаконяване на права на собственост, на наем и така нататък. Между другото, срока изтича следващия месец, доколкото си спомням. И всичко това става изведнъж законно. А това все пак е част по някакъв начин от зелената сделка. Така или иначе, онова, което следва от тук, е, че имаме големи сегменти индустриална добавена стойност, която е под риск. Имаме ограничаване на иновации, и това е по някакъв начин традиция, защото всички тези примери, които давам, са свързани с иновации. В минната индустрия, разбира се, не е само Дънди, почти всичко е, нали, по някакъв начин преследвано по този начин. Не на последно място, има голяма вероятност от така наречените стойност под риск и потънали геми. Санкос. Значи, има такива, смятахме ги с колеги по повод прилагането на трите закона в областта на опазването на околната среда. Там положението не е тривиално. Има много такива неща, които са под риск. И не на последно място искам да кажа, че това всичко се съчетава много неприятно с зелената сделка. Още 3 минути имам, доколкото разбирам. Ще мина с... ще прескоча тези неща, може би ще кажа само една дума за Трън. Както знаете, стана дума за референдум и Трън ограничи една инвестиция 2016 година. През 2018 година средната заплата в Трън беше 530 лева. В момента, ако някой иска да помогне на Трън, може да отиде да направи дарение. Даже мога да му кажа къде. Значи, има трима души, т.е. един поп и двама пенсионери, които поддържат един прекрасен манастир. Това струва някъде около 6-7 хиляди лева на година. Те хора нямат пари даже да си платят на банката издръжката на сметката, т.е. разходите по поддържане на сметката. Ситуацията е просто невероятна. Крумовград е причината за първи път от 8 години насам да се появи втора област в България, която да привлича хора, не да гони хора. И това е Кърджали. Значи от 2010 година с малки изключения, където да речем 100 души повече, нали, са отишли в Търново или в Бургас, нали, ние имаме 12% увеличение на населението в Кърджалийска област. Разбира се, има и други фактори, не е само Крумовград. Разбира се, много важен фактор е положението на икономиката в Турция и така нататък, но не влизаме в подробности. Стоян Сталев може би знае повече за това. Няколко неща за това какво може да се направи. Голям проблем, защото на 1 юли България би трябвало да въведе член 21 от така наречената Red Directive, Renewable Directive, където става дума за това, че частни фирми, хора, семейства имат право сами да си произвеждат енергията и да нямат разходи при включването, ако трябва да бъдат включени някъде. Значи това в България не се прави. Не се прави, това е много голям проблем и за отраслите, които са тук, и за хората, включително за циганските махали, и за бензиностанциите, и за курортите, например. Бидейки част от едни преговори с компания, която би трябвало да свърши тази работа, разбрах, че за 4 месеца работа такъв курорт като Албена харчи около 7 пъти повече от годишното потребление на електроенергия на 250 или 230 бензиностанции на петрол. Значи, може да си представите какво би било, ако Албена може по някакъв начин да произвежда ток за себе си, ако може така да се каже. Другото нещо, което ми се струва много важно, Венко Бешков е тук и може би с това ще свърша. Има една кръгова икономика, която е патентована в България. И това е производството на,
на електричество от сероводорода на Черно море. Излишно е да се обяснява за какво става дума. Става дума за това, че тогава, когато произвеждате електричество, вие получавате сяра и връщате вода обратно в Черно море, т.е. вие почиствате Черно море. Потенциала, както са го сметнали от Института за инженерна химия, казвам Денко Бешков е тук, и от Рокон, частично и аз съм бил от част от това упражнение, потенциала е 40 години 10% от потреблението на електроенергия на Европейския съюз, включително Обединеното кралство. Значи в плана за развитие, българския план и така нататък, има няколко подобни, поне 6 или 7 подобни технологии, разработени в България, промишлено доказани, които просто не им се обръща внимание. Все едно ги няма. Тогава, когато им се обърне внимание, може би ще има някакъв шанс. Благодаря ви за вниманието. Извинявайте, ако съм говорил по-дълго. Следващото в програмата е виртуално включване от страна на господин Ролф Куби, от директор в Евромини. Hello, Mr. Kuby. Okay, I will start. You're online. Thanks a lot. Thank you to AmCham for organizing this conference. And thank you for having me as a speaker here today. We have heard a lot about the Green Deal, and also by Minister Sinkov mentioned the ambition of the Green Deal. And we have already dived, I think, in many details of the opportunities and challenges of the Green Deal. I will focus my question now on why is the European mining industry key for the European Green Deal, and what do we need to succeed? Everybody is aware of the huge ambition of this project, and we are not only facing the decarbonization challenge, but also the digitalization, and we have faced the challenges of this digitalization in the recent crisis when we are all being in home office. And unfortunately, I can't be with you also due to the still very difficult way of mobility in the pandemic. A decarbonized society by 2050 must mobilize all human resources, innovation, and technology available. The European mining industry that I represent here today is committed to the European Green Deal. We expect the right policy framework to be set, and to provide the security for industry to invest ahead of this ambition that we need to achieve. Euromines, the association that I represent, covers 42 metals and minerals and 350,000 direct and indirect jobs, covering 225 million indirect jobs. Bulgaria is a prominent mining country with direct contribution to its GDP from the mining sector up to 3 to 5% of the GDP, depending on the commodity prices. You have 21,000 direct jobs in Bulgaria and approximately 120 indirect jobs, highly skilled jobs. Many families and regions depend on the prosperity of the upstream sector. Being at the beginning of the value chain is an advantage. It allows the potential of decarbonization to be passed downstream along the value chain. And raw materials are indispensable for the transformation. It was shown in the previous slides how dependent we are on raw materials to succeed in this transformation. The transformation is a shift from fossil fuels to infrastructure, like I call it hardware. So we need infrastructure of approximately 200% more wind turbines, 300% more raw materials for solar panels, up to 1,000% more raw materials for batteries. This is from a World Bank report. So we are all aware that this transformation has a huge infrastructure needs. Approximately, we have only 10% of
the infrastructure that is needed to reach 2050. The raw materials industry needs a policy framework that allows it to deliver for the Green Deal. So what do we need? The raw materials industry is highly trade and energy intensive, with electricity costs amounting to approximately 20% of the overall costs of production. Cost increase cannot be passed on to consumer precisely because of companies competing in the international level. Therefore, a strong industrial framework needs to be set to secure international competitiveness and a level playing field to deliver unhindered access to raw materials for the downstream industry and the prosperity of the EU. Given of all I have just mentioned, we need to secure the particular aspect of affecting the competitiveness of the indirect costs of compensation remaining essential for the industry. So it is very important to achieve the goals by securing energy and energy costs for the industry. Any carbon-related constraints on the upstream sector, the first segment in the integrated product value chain, will automatically affect the downstream industries. To complement the Green Deal ambition, we need a master plan for investments along the industrial value chain from mining to industrial products. Thank you for this opportunity to present the expectations towards the Green Deal, and I look forward to our discussion. Thanks very much indeed. Thanks very much. You are very helpful to outline the possibilities. Thank you. Okay. Въпросът към господин Станчев е моя следния. Вие споменахте за възможността да се произвежда така наречените пресюмъри, едновременно консуматори и производители. В Европа има и друг формат, който е енергийните кооперативи, който се състои от такива пресюмъри. В тази връзка, смятате ли, тъй като финансовата част на зелената сделка е най-щекотливата и, както се казва, за момента тя остава една голяма въпросителна, смятате ли, че това нещо би могло да намали достатъчно и да направи по-поносима зелената сделка за обществото като социална последица? Едни такива инвестиции от страна на държавата и насърчаване на прасюмарите и на енергийните кооперативи, подобно на скандинавските държави. Процесът, значи едно е дали говорим за филиповци, дали говорим за Албена или за петрол или нещо такова. Значи в филиповци не навсякъде може да сложите каквото и да е, защото ще падат къщите. Но технологиите са такива към момента, че с 300 кг батерии дали може да имате, което една средно нестабилна постройка, ако може така да кажем, издържа. Въпросът е как се разпределят, ако има субсидии по това. Има ясна статистика, това е така наречена статистика ИЗО, което е извън заетост, образование и обучение. Needs, not in employment education and training. И по тази статистика за 18-та година се знае всяко едно населено място, навсякъде в Европейския съюз, колко са онези, които са извън тези неща, на възраст между 15 и 35 години. Защо е важна тази възраст? Тази възраст е важна, защото това е следващото поколение, за което вие ще говорите. Значи, в общи линии, там горе-долу трябва да отидат тези неща. Не е много скъпо, специално за тези региони. И това е оправданието да има субсидия. Докато аз смятам, че Албена или там който и да е друг, те ще се оправят сами. За съжаление, при нас имаме един леко страничен ефект от 10% данък. Кооперативите биха възникнали по този повод у нас, преди да има 10% данък, защото от началото на 90-те години до към 2006-2007 те имаха този статут на 10% данък, така да се каже. И тогава те биха могли да инвестират и така нататък. Сега смятам, че не е необходимо в България. На другите места те възникват, особено в Италия.
Те възникват заради много сложната данъчна система. Италианците са много. Аз винаги съм се отказал даже да получавам хонорари в Италия. Такива са ги процедурите. Но така да е, кооперативите не са решение, според мен. Но тогава, когато става дума за съседни къщи, те могат да си направят къв си искат кооператив. Това си е въобще един част на работа. Преминаваме към следващата, така да кажем, тема, свързана с зелената сделка, и това са териториалните планове за справедлив преход, които така чудесно се вписаха като тема в водената дискусия и като продължение на това, което беше обсъдено до тук, тъй като в крайна сметка това ще покаже как в България ще се случат нещата на практика и как се надяваме нещата да изглеждат след трансформацията, която, бидейки част от Европейския съюз, така или иначе в България, че трябва под някаква форма да се случи. За целта ще черпиме информация от първоисточника. Позволете ми да поканя Албена Иванова от PricewaterhouseCoopers, която ще ни разкаже малко повече за териториалните планове за справедлив преход. Защо стоя днес пред вас? Благодаря за поканата на организаторите, защото представлявам PwC, компанията, която беше избрана от Европейската комисия да подпомага правителството на Република България при изготвянето на териториалните планове за справедлив преход. Само за информация, в момента този процес за подготовка на тези планове във връзка с зелената сделка, както ще чуете по-малко, след малко, върви и в общо взето всички европейски държави. Нашата компания работи по плановете в 5 такива. Освен България, обект на нашата работа са Полша, Словакия, Латвия и Италия. Сега, преди да отида към нашия проект конкретно, бих искала да кажа няколко думи за механизма за справедлив преход. По-рано чухме от останалите участници така по-общата картина на зелената сделка. Чухме, че е свързана с възможности и предизвикателства, като че ли цялостният коментар и фокус беше на ниво държава и цялостната икономика, която имаме. Нека не забравяме обаче, че предизвикателствата ще бъдат особено силни в конкретни региони. Също така ще бъдат различни на ниво Европейски съюз между различните държави. Не всички са подготвени еднакво добре, за да посрещнат тези предизвикателства, свързани с декарбонизацията. В тази връзка Европейската комисия, като част от зелената сделка, всъщност учреди и създаде този механизъм за справедлив преход, чиято роля е да подпомогне най-вече финансово, но и експертно прехода така, че никой да не бъде оставен назад, да изостане. Така, че да може да се компенсира тази разлика в стартовата позиция на различни държави и различни региони в държавите и да се отчете различната уязвимост на някои от регионите, на някои от държавите във връзка с зависимост от въглеродно-интензивни сектори и индустрии. Механизма за справедлив преход има три основни стълба. Първият стълб, за който след малко ще говоря предимно по него, тъй като ние работим в тази връзка, е така наречения фонд за справедлив преход и той касае безвъзмездна помощ на регионите в отделните държави, които са най-уязвими, най-силно засегнати от енергийния преход към декарбонизация. Като тази помощ ще осигури създаването на диверсификацията на икономиките и създаването на нови работни места, подпомагане конкретно на цели социални групи и хора, които са в подзаплаха от загуба на своите работни места или част от дохода за техния апскилинг или придобиване на нови умения и приспособяването им към новите нужди на работния пазар. И не на последно място има възможности за финансиране на проекти, които са свързани с чисти енергийни източници. Другите два стълба, само за информация, те имат малко по-широк диапазон, касаят механизма в рамките на InvestEU, който подпомага привличането на частни инвестиции във връзка с справедливия преход по региони.
проекти, които са свързани с най-общо казано енергийна транспортна инфраструктура, както и третия стълб е механизма за финансиране чрез заемни средства от Европейската инвестиционна банка, която също е доста активен участник в целия този преход, най-вече по отношение на публични проекти, които ще бъдат финансирани по места. Фонда за справедлив преход, именно това безвъзмездно финансиране, ще бъде разпределено и усвоено по държави и по региони въз основа на териториалните планове за справедлив преход, които ще бъдат създадени от всяко едно правителство във всяка една държава. За България, трите региона, които бяха установени от Европейската комисия и които са в обхвата на нашата работа, където се счита, че ефектът, потенциално негативният ефект ще бъде най-силен, са Стара Загора, както и Кюстендил и Перник. Мисля, че няма нужда да обяснявам защо, тъй като тези региони са конкретно изключително в тях много е концентрирана индустрия, свързана с добив на изкопаеми горива, както и производство на електроенергия, базирана на изкопаеми горива. Естествено, ефектът не е само върху директните компании и дружества, които работят в този сектор, а една доста по-голяма верига на добавена стойност и на взаимоотношения, в която има и други индиректни работни места, които биха пострадали от този преход. Така, с няколко думи, какво представлява Фондът за справедлив преход и какъв тип проекти финансира? Той, между другото, като регламент, вече мина всички обсъждания на Европейски парламент, Европейски съвет. Мисля, че се очаква буквално тези дни да бъде публикуван неговия финален вариант. Това са основните параметри на проекти, които ще бъдат инвестирани, които представяме въз основа на последния драфт, който видяхме края на май месец. Виждате, общо взето всички мерки са насочени в тези три основни посоки, които обясних по-рано. Става въпрос за инвестиции в производствени, в малки средни предприятия, микропредприятия, стартиращи такива, за да се получи и засили икономическата диверсификация по райони, да се получи една модернизация при структуриране, както и създаване на нови работни места, включително чрез бизнес-инкубатори. Това се счита, че е една от мерките, които би повлияла позитивно потенциалния негативен ефект от енергийния преход за конкретните хора и групи хора, които по места биха загубили работата си евентуално. След това е цялостна модернизация, която подкрепя създаването на нови работни места. Тук говорим за научно-изследователски иновационни дейности, внедряване на нови технологии, най-вече в посока чиста енергия, както и технологии за съхраняване на енергия, но и не само. Цифровизацията като цяло и всичко свързано с нея също играе своята роля в този цялостен енергиен преход и възможност на тези региони да възродят една различна по своята същност икономика, която да им позволи да останат конкурентоспособни и да се развиват. Интелигентна и устойчива мобилност, укрепване на кръговата икономика, нещо, което е изключително важно за страната, като цяло България не е особено напред в тази област, но може би зелената сделка ще бъде тласъка, от който има нужда, включително в тези региони да се развие тя. Другата основна посока е квалификация, преквалификация на работниците и на търсещите нова работа в резултат на прехода, както и директно съдействие на тези групи, които ще търсят нов начин на изкарване на прехраната си при запазване в идеалния случай на нивата на приходи и цялостния стандарт, който има по конкретните места. И не на последно място, възстановяване и деконтаминация на изоставени индустриални терени, рехабилитация на земя и така нататък, включително с възможност на включването на тази земя в други части на икономиката по места. Сега, това, което не съм отбелязала тук, са дейностите, които не са включени в Фонда за справедлив преход, но се струва да се споменат. Нищо свързано с всъщност изкопаеми горива. Индустрията, която, така да се каже, ще бъде най-ефектирана от целия енергиен преход.
Вероятно ще има нужда и от такива проекти, то не малко, доста големи. Просто фондът за справедлив преход няма да може да ги покрие с безвъзмездна помощ. И другото, може би важно нещо, е нищо свързано с атомна енергетика. Тоест, когато говорим за енергийния преход в контекста на справедливия преход и фонда, изцяло възобновяеми източници на енергия. И сега няколко минути за нашия проект конкретно. Той е финансиран от Европейската комисия, вече казах, специално дирекция, главна дирекция структурни реформи, която вече от години сътрудничи с различните правителства, подкрепяйки изграждането на капацитет, подпомагането на техническата част на структурни реформи, подготвителната част, както и привличането на добри практики от други региони и научени уроци. Нашия проект започна преди няколко месеца. Всъщност, първата му част, която продължава, тя не е приключила, ще бъде до края на проекта, е много активна работа и въвличане на всички основни заинтересовани страни и участници в този процес, най-вече по места. Значи, това, уникалността на този проект, за разлика от други, в които сме работили с бенефициент правителството, като в този случай Министерство на енергетиката, е, че всъщност фокуса на самата работа и диалога и консенсуса, който се стремим да изградим, е в самите региони. Тоест ние вече няколко месеца подред имаме редица срещи, работни групови, индивидуални интервюта, консултации и така нататък с един доста широк кръг заинтересовани страни в трите региона, като се започне от местните общини, които ще бъдат засегнати, през основните работодатели, през представители на синдикалните организации, разбира се, други национално представени работодателски организации, тъй като говорим за диверсификация на икономиката, академичната общност, която по места се интересува и би трябвало да се интегрира в развитието на местната икономика, както и различни неправителствени организации. Така, това е механизма, по който да се подсигури, че абсолютно всяка гледна точка е включена в този процес и се събират аспекти по отношение на негативни ефект, но и идеи за това какво може да се направи от всички афектирани по места. Това ще осигури устойчивост на плановете, които в крайна сметка ще бъдат изготвени и припознати. Друга основна част от работата ни е анализ на въпросния негативен ефект и обосновка за това, че наистина тези територии са най-засегнати от енергийния преход. Тази работа почти е приключила. В момента сме в процес на доуточняване на финалните резултати заедно с комисията и нашия бенефициент. И активно е започнала работа по реалното изготвяне на плановете за действие, а именно различни видове мерки по групи в съответствие с позволеното от регламента на Фонда за справедлив преход, на видове мерки, които трябва да се припознаят и реализират по места, за да може наистина този преход да е в максимална степен справедлив, а негативните ефекти да са минимални. И горе-долу това е, което исках да ви представя. Мисля, че тук ще спра, так му и във времето се вписах. Благодаря ви. Мисля, че е важно да погледнем и опита на други европейски държави в изготвянето на териториалните планове за справедлив преход. Имате ли вие такъв поглед и вземате го, мисля, че го вземате предвид при изготвянето на плановете в България? Може ли да ни споделите, ако разбира се е възможно, нещо по темата? Ами, не знам, работи ли? Да, работи. Аз започнах с това, че всъщност процесът по създаване на тези териториални планове малко или много е паралелен в повечето европейски държави. Тоест, ние много активно работим успоредно с нашите колеги по други места и споделяме през цялото време предизвикателства и добри практики, които можем да привземем. Въпреки това, бих казала, че има няколко така основни урока, които разбираме, че са в фундамента на успешния преход, който наистина да бъде справедлив. Основният такъв е въвличане на всъщност местните общности в най-широк смисъл в създаването на тези планове и виждането на тяхната гледна точка. Синхронизация между това, което се планира на местно ниво с всички участници и централната държавна политика.
тъй като, например, имаме успешни примери така в едни държави, към които по-скоро се стремим, отколкото да приличаме за момента, например Холандия, където при подобен преход преди години, благодарение на синхронизирането на местните и централни политики, е била създадена изключително успешна така, индустриална зона и индустриален кластър, фокусиран върху химическата индустрия, точно там, където е била мината, която е била закрита. Но това е постигнато чрез съвместни усилия на местната общност, с местните работодатели и академична общност, която се е включила доста успешно, университета в Маастрихт, например, който също е участвал в разработката на иновативни технологии в химическата индустрия, така че да се разрасне цялата тази инициатива и държавна политика за стимулиране и привличане на такива инвестиции. Така че за мен, за нас всъщност, това остава основния урок и само се надяваме, тъй като сме в процес на работа, разбира се, не са готови все още плановете, да успеем тази стиковка и в България да я постигнем, иначе ще бъде трудно. Благодаря. Преминаваме към научната част, както се казва, от панела и това, което за мен лично като юрист беше най-интересната част, която, както се казва, и най-така увита в неизвестност все още остава, улавянето, възможността за улавяне на отделения въглероден диоксид, неговото депониране в геоложки формации и съответно съхранението там, което звучи прекалено хубаво, ако може да стане и стопански поносимо и икономически оправдано. Така че водещия специалист в областта, професор Копрев от Минно-геоложкия университет, заповядайте, звучи чудесно това, което е. Вие може да се постигне. Добър ден на всички. Първо искам да благодаря за поканата на AmCham, на спонсорите, които през последните месеци така проявиха доверие към нас за тази иновативна идея. Господин Иван Цанков преди повече от 3 месеца каза, че ако има 0,5% шанс за това нещо да се случи, давай да го правим. Уважаеми колеги, за мен е чест да представя Минно-геоложкия университет Свети Иван Рилски и работата ни по прехода към чиста енергия, движеща сила за преминаване към нисковъглеродна икономика. Само да пробвам системата как работи. Да. Университетът ни е с почти 70 годишна история, като през всичките тези години осигуряваме кадри за минерално-суровината и енергийната индустрия. Завършилите нашия университет са доказани като добри и търсени специалисти, както в България, така и по света. Минно-геоложкия университет е бутиков университет, който е съсредоточен в решаване на теоретични и практически проблеми в минерално-суровината и енергийна индустрия в страната. Ние наистина сме много малък, но за сметка на това много добър университет. Нашето портфолио обхваща дейностите по търсене и проучване на минерални и енергийни суровини, добив, преработка, рециклиране на отпадъци, рекултивиране на нарушени терени, както и устойчива, екологосъобразна и икономически обосновка на всеки един от процесите, което го прави отличен пример за модела наука, бизнес, образование. Колегите преди мене няколко пъти споменаха един факт, че на картата на Европа България е минна държава. А минните ни компании са в челните места на световните класации. Поддържането на високо ниво е възможно благодарение на тясното сътрудничество между специализирания ни университет и компаниите. То се изразява в разработване и внедряване на съвместни проекти, скоростно адаптиране на учебни планове и програми, съгласно изискванията на минерално-суровината и енергийна индустрия и световните тенденции. Ще ви дам един пример от днес. Днес на Академичен съвет приехме всичките нови учебни планове, които ще влязат в сила от учебната година 2021-2022. Фокуса в тях е кръгова икономика и зелена сделка. Опитваме се да бъдем една крачка пред процеса дори. По този начин нашите кадри са отлично подготвени за предизвикателствата на настоящето и бъдещето на индустрията. А сред съвременните предизвикателства несъмнено са климатичните промени и преходът към чиста енергия.
Преди мен колегите говориха надълго и на широко за нуждите от енергия, от метали и суровини. За да се случи това нещо, ние ще трябва да решим едно много по-голямо предизвикателство, поне от гледна точка на Минно-геоложкия университет. Да започнем да разработваме находища, които са с много по-сложни геоложки условия, което ще направи задачата още по-интересна. Университетът активно участва в проектирането на всички значими находища в България. Работим съвместно с нашите колеги от Dundee Precious Metals, Асерел Медет, групата Геотехмин върху всички проекти за ефективно оползотворяване и вземане на запасите на находища в България. Последният актуален проект, който разработваме, е търсене на потенциално депо за съхранение на въглероден диоксид, отделен от комплекса Марица Исток. Ние вярваме, че това е един от пътищата, който ще помогне за плавния преход към нисковъглеродната. Колеги, самият енергиен преход е дълъг и сложен процес. Изкопаемите горива, според нас, ще останат част от енергийната система още известно време. Новите технологии, каквито са улавяне, транспортиране и съхранение на въглероден диоксид, могат да помогнат за намаляване на емисиите. По този начин те ще станат част от решението, без да остават проблем. Акцентът, който поставяме ние, е да разглеждаме въглеродния диоксид като суровина, а не като отпадък. И тъй като темата е наш фокус, експертите от МГИО започнаха съвместна работа с компаниите от комплекса Марица Исток по проучване на възможностите за съхранение на въглероден диоксид в радиус от 100 км от комплекса. За целта проведохме множество срещи с университети от целия свят, изключихме споразумение за сътрудничество с Държавния университет в Аризона и университета в Северна Дакота, които имат много богат опит в областта на улавяне и съхранение на въглероден диоксид. За всички е ясно, че комплекса Марица Исток всъщност е най-големия емитър на въглероден диоксид в България. И очевидно, утилизацията му е от ключово значение за функционирането му през следващите години. Затова и ние се съсредоточихме в геоложки изследвания, които през годините са правени из цяла България и те показват наличие на три основни тектонски зони. Северен централен, източен черноморски и югоизточен централен. Екипът на нашия университет разработи ясна пътна карта, в резултат на която в следващите 6 месеца ще можем да дадем еднозначен отговор на въпроса. Има ли потенциална възможност за съхранение на въглероден диоксид в икономически изгодна зона около комплекса Марица Исток, т.е. в югоизточен централен регион на България? Отговорът на този въпрос ще ни даде възможност за внедряване на най-подходящите технологии за улавяне и съхранение на въглеродния диоксид в комплекса. Тази задача ще бъде следващия етап от работата и се извършва паралелно с нашето проучване от един доста по-широк екип, в който включва Техническия университет София и Химико-технологичния и металургичен университет. Сами виждате, че перспективата е, че към момента има няколко пилотни и демонстрационни проекта. Да, така е, но до 2030 ще има над 30 действащи хранилища, до 2050 300-350 хранилища. На края на деня България е успешна, защото ние имаме подобно хранилище. То съществува. Университета има експертизата да поддържа такъв тип дейност. Имаме геоложките данни, които са събирани последните 70 години. Убедени сме, че тази задача има решение и тя е част от голямата задача за преминаване към нисковъглеродни емисии. Далеч сме от мисълта, че ще съберем цялото CO2 на България и ще го сложим в една дупка. Не, идеята е това да бъде част от множеството мерки. Колежката преди нас каза, че част от земите могат да бъдат рекултивирани и използвани. В комплекса Марица Исток най-голямото богатство всъщност е земята, която има. Част от земята може да бъде използвана за фотоволтаични инсталации. С господин Красимир Ненов многократно сме коментирали възможността за преминаване на част от горивото, което се използва в дървесна маса. Така че това е също начин да се намали тежестта на въглеродните емисии. Тоест,
Ние разглеждаме нашите задачи като част от целия комплекс задачи, които трябва да решим. И не еднозначно се казва, няма смисъл, затварят се мините и приключва целия случай. Не, това е ясно, че кафява енергия е въпрос на време да бъде приключена като тип гориво. Но вие по-добре от мене знаете, че в историята всъщност нефта, за да може да измести като суровина въглищата, са минали над 100 години. Да кажем, че световната тенденция, ние сме вече много по-напред и много по-бързо вървим напред, но мисля, че би трябвало да се опитаме да дадем време този комплекс да просъществува максимално дълго, защото това е необходимия елемент от енергийната сигурност на страната. А в своята дългогодишна история Миногеоложкия университет винаги е работил за внедряване на най-новите технологии в минерално-суровинната и енергийния бранш. Вярвам, че в този сложен преход, съвместно с нашите партньори от индустрията, сме подготвени да посрещнем предизвикателствата, поемайки посока за внедряване на специалисти и технологии за кръгова и нисковъглеродна икономика. Колеги, ние сме университет, който е с приложна насоченост. При нас науката не е само цел, а е с пряка връзка с нуждите от бизнеса. Благодаря ви за вниманието. Благодаря и аз, изключително интересна и се надявам за всички нас, се надявам с перспектива идея. Моя въпрос в тази връзка е очевидно, че това не може да бъде, това ще е само част от решението, т.е. не може единствено улавянето и депонирането на въглероден диоксид да е част от проблема. Но въпросът е, има ли някакви изчисления, колко може би това да отложи евентуално или в крайна сметка да трансформира затварянето на мини Марица изток като енергиен комплекс? Тоест, правени ли са такива проучвания до момента? Отлагане във времето или... Аз мога да дам отговора от гледна точка на Миногеоложкия университет. Моите колеги геолози работят доста упорито в тази посока, но има една шега. Геолозите имат право на 95% грешка. Затова да кажем, че тяхната прогноза според мен е много оптимистична. Те твърдят, че може би ще успеем да намерим депо с достатъчно сериозен обем, който да спомогне мините да продължат да работят още 10, 15 или 20 години. Ясно. Благодаря. Въпроси? Заповядайте. Казвам се Венко Бешков от Института по инженерна химия при БАН. Няма да бъде въпрос, по-скоро ще бъде коментар от допълнение на това, което професор Копрев говори до сега. Освен депонирането и съхранението на въглеродния диоксид, което все пак е един процес, който има край във времето, ние работиме по рециклирането на въглеродния диоксид и неговото превръщане в ценни химични продукти и вторични горива. Така че аз бях подготвил една кратка презентация за вас днес, но очевидно няма да стане. Но в всеки случай аз съм на разположение за обсъждания, за мнение и така нататък. Благодаря. Благодаря ви. Да, разбира се. Само в подкрепа на думите на колегите, всъщност за нас това е фокуса. Ние разглеждаме въглеродния диоксид като суровина, от който може да се произвежда амоняк, карбамид и така нататък. Така че не го разглеждаме като отпадък, за който трябва да плащаме безкрайно дълго време глоби. Благодаря. Заповядайте. Всъщност нямам въпрос. Искам в допълнение към презентацията на госпожа Маркова да кажа, че днес е публикуван регламент за Фонда за справедлив преход в официалния вестник на Европейския съюз и влиза сила от утре. Със сигурност вашата презентация е по последния вариант, този, който е в сила от днес. Благодаря. Не се представих всъщност. А от Министерство на енергетиката съм. Венета Цветкова, директор на дирекция енергийни проекти и международно сътрудничество и съм ръководител на екипа, който работи с PricewaterhouseCoopers, както и на други екипи, този в частност. Благодаря ви.
Ако няма други въпроси, мисля, че не греша, кратка кафе пауза да ви поканя.